Честита нова година, бабо! Донесъл съм ти твой вестник, две безименни биалетки и 6 кила 9-5. Здравейте! Като оставяме тъпотията на страна, в днешното видео реших да видя какво се случва с BMW-то, че от доста време не съм мръчкал по него. Последния път, когато се опитах да изкарам, имаше теч на бензин. Просто един маркуч е разхлабен, а по принцип колата не се кара и от време на време се случват такива неща. Трябва да сваля тук предпазната кора. И двете скоби са изпуснали, но от едната не тече. Тези маркучи са подменени и няма напукано по тях. Все пак там откъдето тече реших да разхлабя, да видя какво е под скобата, дали няма нещо спукано. Но маркуч си е здрав, скобата също е здрава. Затягам до край и мисля, че това ще реши проблема. Спря да тече, поне за сега. Колата почти не е мърдана от 6-7 месеца, но гледам да я припалвам минимум веднъж месечно. Тук припушва, докато е студена, нормално конденс. Поне за сега нямам наблюдение да гори масло. Както се вижда, изобщо не цапа. Връщам се обратно в канала. Както се вижда, тук има всякакви телесни течности, но важното е, че не тече бензин и антифриз. За сметка на това, шасито е доста здраво и няма никакви сериозни гнилочи. След като вече не тече бензин, ще смениме биалетките или поне ще се опитам. Пробвах с добро, напръсках ги, но са доста корозирали и съответно брах бая ядове. Дясната е здрава, но реших да я сменя и нея, тъй като имах купени.
Сега някой може да си зададе въпроса, защо просто не пробвам контрата, която е на резбата, и да се опитам да отвия гайките. Ами защото не става. Колкото и да се опитвах, са доста запекли, не ми превъртяха шестограмите, просто са доста позаднили и търпението ми се изчерпа. Надявах се поне от горната страна на биалетките да се случат по-лесно нещата, но там е още по-зле. Изобщо не можеше да се вкара 600 грам вътре в резбата. Отделно, че самата планка, която е на Макферсона, не позволява много място да се бърка. Затова и там ги демонтирах по малко по-специален начин. Остана последния горен от пасажирската страна, там направо се отви сам. След като ги демонтирах старите, реших, че вече всичко е супер окей. Остана ми само да сложи новите, сложих ги. Но се оказа, че са прекалено китайски и имат малък проблем. На тях има място, където да се държи контра с ключ 15 и съответно с 17-ката се затяга гайката, но гайката отказа да се затяга и превърташе. Просто жълтите приятели са забравили да донарежат резба от едната страна и съответно трябваше да правя едни нехубави работи, да слагам шайби, отделно, че не съм 100% убеден, че трябва да се виждат вътрешностите на биалетката, като направеше и така. Това може би се обяснява с факта, че не е сложена зегер шайба, а е сложен гумен опръстен. Това вече напълно ме отказа да ги слагам и отскочих набързо да купя два други. Те не са кой знае колко по-маркови, но поне станаха на колата. След като вече е сглобена, може да я тестваме. По принцип предницата си е цялостно за смяна, но в същото време няма и нищо кой знае колко фрапантно разбито. Едната биалетка доста неприятно тракаше, но мисля, че този звук изчезна. Това, което се чува, наистина неприятно изкърцащо е. Тампоните на задните амортисьори, те са за смяна и съвсем скоро ще ги смена. Иначе колата е в сравнително добро състояние, има някои неща, които трябва да ги постигна, но едно по едно не са ми приоритетни. Така изглежда на слънце отвън. Not good, not terrible, както се казва. Всичко си е на мястото. Сравнително здрава и права кола, без много ръжди. Ще я поразтъпча малко преди да прибера обратно в гаража.
Ами това е, изкарах я колата и през 2022 година. Надявам се да ви е било интересно и благодаря, че гледахте.